може би защото всички около тях са изнервени, включително вкъщи, на улицата, и те виждат това като начин за решаване на проблемите си. Просто явно никой не им показва, или все по-малко възрастните се стремят да им покажат и други начини за преодоляване на проблемите. Значи, когато в едно семейство има разговор, има диалог с децата, когато родителя се интересува какво става с детето, познава приятелите, познава средата, не казвам, че всичко трябва да знае. Има възраст, когато, примерно, моят син в момента не споделя всичко. Но е желателно да знае какво става с детето. Тогава смятам, че нещата могат да се правят. На второ място са приятелите, според мен. Много важно е какви са приятелите на детето, но тук също е важен родителския контрол. Родителя трябва да познава приятелите. Не на последно място големия достъп до филми с насилие, клипчета с насилие, които се показват като геройство, и детето, всички деца знаем, че обичат да спазват някакъв модел на поведение, който на тях им харесва, и те го взимат за нещо добро. Училището винаги се е опитвало да въведе ред, да няма насилие, и по принцип смятам, че що се касае до учебния процес, там няма насилие, ако се води както трябва. Друг е въпросът вече, че в свободното си време те отново проявяват тая агресия. Една от най-важните роли на училището, знаем, е да обучава, но не на последно място трябва и да възпитава. Училището може да помогне до толкова, доколкото е в правомощията му като институция. Но до тук спира. От тук нататък, ако помага и семейството, и двете неща, двете институции работят заедно, тогава вече е ефект. Мисля, че е доста трудно на учителите да работят с толкова много ученици, но едно от нещата, които всяко училище би могло да направи, е да се работи за извънкласната дейност на учениците. Учениците, според мен, трябва да се заети все повече в някакви странични мероприятия, да бъдат ангажирани, за да могат да се откъснат от да нямат толкова свободно време и да скитат по улиците. Да, но не чак толкова много. По-скоро, като че ли, играйки на тези игри, те губят интерес към други по-интересни занимания. Те не знаят да си играят на нормални детски игри. Освен това, компютърните игри, при тях се изисква само натискане на някакви копчета, въпреки че казват, че са стратегии, а в същото време не развиват по никакъв начин не развиват умствените си способности. По принцип, моето отношение към компютърните игри и филмите с насилие е негативно, въпреки че слагам една малка скоба, не само те са причината за насилието. Те са една малка част от всичките комплексни неща, които изборих, но особено когато детето е в по-крехка възраст, когато е по-малко, няма начин как една такава, то не може да осъзнае кое е реалност, кое е действителност, и една такава игра може до голяма степен да повлияе върху съзнанието му, но тук идва ролята на родителя да насочи детето и да каже, че това е лошо, да контролира какво прави в мрежата или там с игрите и какви игри играе, да обясни, че това е само на игра, или че не е редно. Много повече. За всяко не. Те са много, може би не по-агресивни, а много по-изнервени. И оттам идва агресията. Според мен в последно време все повече момичетата стават агресивни. Все повече неприлични, нецензурни думи започват да използват, неприлично поведение, започват по никакъв, до голяма степен не може да почувстваш, че това е момиче. Много е на етапи, на периоди. Като че ли минават през различни фази едните и другите. В някои моменти момичетата са по-агресивни, други момчета. Но не може да се каже кои са по-агресивни. Категорично съм против.
тъй като това е вид, въпреки че до някъде разбирам защо го правят. Смятам, че го правят да се покажат колко са велики и колко са силни и какво, примерно, е станало особено в училище, когато има сбивания, разни клипчета, нали, колко са велики, как никой нищо не може да им каже, как едва ли не са недосегаеми, което е характерно за възрастта тинейджърска.